И здравейте хора, аз съм Никол Здоров и в момента сме в Омегъл и ще търсим смешника БГ. Хора, аз съм тука, така. Аз няма да гледах да търся хора, но ще гледам неговия стрим. На смешника? Да, бе. Задърваме и гледам. Да, ако та видя... Аз знам как изгледаш. Смешника ли търсиш? Да. Той е трол глава. Той е трол глава. Да. Той е трол глава, да знаеш. Аз го скипнах, човек! Скипнах го! Чао, малко, защо не се чуваш ти, бе? Я говори, бе. А, момче, да, аз не му чувам, не съм ще. Вие, ако чуете, пейте, а какво съм на вилар, да е, чакай малко. Я говори! Аре, човек, чакай. Ало? Да. Добре. Аз след малко трябва да затварям, да се къпя, после пак ще говоря. Да, ще включа сървъра да се обработя. Добре, аре, чао! Окей, чао.
Смешник или търсиш? Без камера. Да, тук момента ти показвам. И как кой си, кой си? И я, как кой си, кажи кой си? Чуваш ли? Само кажи, ако ме чуваш, пиши да. Да. Тук някой раз. Смешник! Ааа, снимаме. Чувам ли се? Чувам ли? Човек не знам изобщо момента, чувам ли се. Кажи ми само, да или не? Да, нали? Следващия път вземи някакъв микрофон. Добре? Ай, Майна, много ловко те. Добре, видяхме се с момчето. И гледаме с други хора да се видим. Така че, щеше момчето да плаче още малко и щеше да плаче, Майна, млад. Гледаме се други хора да се видим, така че щеше момчето да плаче още малко и щеше да плаче, Майна, млад. Щеше още малко да плаче, не знам. Сори за гадата камера. Размазано ме. Аха, ай-яй-яй, последва скръзването на пушника, бъде. Ах.
Are късмет да му намериш. Скипнахме смешника, сега не мога. Добре. Как ты
Ой, Людко, и да се опитваш, няма да ме измамиш. В момента пръстите ти се виждат. И тебе съм тъминала, бе, чай. Най-накрая се... Чакай, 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 секунда, секунда, секунда. Камерата е така бъгава, чакай малко. Чакай, че камерата е малко... Ти видях първи, ама да беше... Да не ми скипна, че... Скипнахте! Нещо, въпрос. Какво да правя на клиповете, кажи и много леко се чуваш. Малко се доближи на микрофона. И не искам да вярваш на хейтерите и всички сме с теб. Толко се. Няма, брат, не те чувам изол. Поне го напиши, поне го напиши, че е така най-добре. Я вам учета, кажете ми колко лайка има на стрима и колко дислайка има. Добре, сега най-много 5 дислайка ще има. Мара, благодаря ти. Я вам учета, кажете ми колко лайка има на стрима и колко дислайка има. Ай, много, селом те. Хората бяха аз да...